Напоследък забелязвам, че дори в професионалните среди ние не знаем как да общуваме едни с други. Защото обикновено ние се изказваме, когато искаме да изречем някое свое противоречие. Да речем някой наш познат или колега или професионалист или някой си напише нещо и ние се нахвърляме с зъби и ногти върху човек. А не бива така, защото по този начин го отблъскваме със себе си. Пък и каквото да напишем, най-малко заради гордостта, той няма да приеме нашето мнение. Пък и ние не можем да убедим другия човек, ние не можем да променим мнението му. Това, което можем да направим, е много меко ние да споделим нашето мнение с уважение към човека, приемайки това, което той е написал. Има един друг момент, че опитвайки се да променим мнението на човека, ние просто си губим времето. Има една такава сентенция, че нито един човек не е спечелил нито един спор. Тоест, ако не подкрепяш някаква си инициатива, вместо да се нахвърляш върху нея, вместо да се губи време в една излишна глупава кореспонденция, продължи си по пътя и се занимавай с нещата, които все пак зависят от теб и с нещата, с които си ангажиран. Защото считам, че е много продуктивно ти да отделяш внимание на онова, на което казваш да, отколкото да се обясняваш за онова, на което казваш не. Това е това, което исках да кажа и това ми мнение е породено от една идея, която пуснах, идея за инициатива, която е направи добро. Какво значи направи добро? И ми идеята беше, избираш си там някой човек, твой близък или двама или трима, някой, на когото искаш да направиш добро и му правиш добро без той да разбере. Например, правиш му някакъв подарък, някакъв мил жест. Ако кандидатства, да речем, за работа, път ти познаваш шефа на частната фирма, звънкаш и му казваш там някакви хубави неща, за да го взема. Нали? Нещо, с което ти можеш да помогнеш. И сега тук се включиха хора, които казват там с неприказки, няма ненаказано добро и така нататък. Не е това идеята, не е идеята да философстваме, не е идеята да се правим на много умни и на много разбиращи. Идеята е да се свърши нещо. Идеята е все пак да има действие, защото ние можем да се занимаваме с теории до края на света и с дълбоки философии и с какви ли не неща, обаче ако ние не действаме, какво от това? Аз на думи мога да съм много добър и мога да съм много мил, обаче ако ти зашлебя на тебе един шамар с все сила на улицата, ще имат ли значение моите думи? Моите думи изведнъж ще олекнат. Паля се по тия теми, защото в крайна сметка не може само с думи. Не може само с думи. Трябва да се действа и да не си губим времето с глупости и с простоти. Дайте малко по... да променим подхода. Това е което исках да кажа. Благодаря ви. Кирил Йовев съм аз и ако искате, ако тия теми ви интересуват, темите за маркетинг, за бизнес, за усъвършенстване, абонирайте се и това, което имам да кажа, ако то ви дава стойност, супер. Ако не ви дава стойност, има други канали, които вие можете да потърсите, които ще ви дадат стойност. Мерси отново и до нови срещи.